Това е моята сестра, тя ме отгледа сама, след като родителите ни починаха, но преди да успее да се наслади на живота си, тя се разболя тежко един ден. Въоръжени мъже, водени от господин Шу, нахлуха в болничната й стая. Господин Шу каза: ще плащаме медицинските разходи на сестра ти през следващите 10 години. Ако поемеш вината за злоупотребата в увеселителния парк, нямах избор освен да се съглася и да се върна в компанията. На следващия ден Сеомън ме помоли да се срещнем на покрива, където ми призна чувствата си. Казах му, че не се интересувам. Той ме помоли да затворя очи за прощален подарък, след което ме бутна от покрива, казвайки: отиди в ада. Докато падах, сграбчих ръката му, което доведе до това и той да падне. Зад мен се появи врата и аз преминах през нея, без да осъзная. Сеомън я видя, но не успя да влезе, преди да се затвори, и падна в смъртта си шокиран. Осъзнах, че съм все още жив и стоя на познати улици с офис сгради. Но наоколо нямаше нито един човек. Нямах представа къде съм. Чух звуци на чудовища и разбрах, че съм сам. Ще направя всичко възможно, за да се върна жив. Имам причина да се върна. Сестра ми все още ме чака.